Здравейте, уважаеми зрители, вие гледате Gplay TV. Добре дошли в поредният сегмент, в който ще ви запознаем с един глобален такъв ивент, който, за съжаление, със всяка следваща година, като че ли, не мога да кажем, че се разпада, със сигурност вече не е най-големият, тъй като преди беше дори по-голям и от Gamescom. Сега Gamescom го задминава. Някои от фирмите се отцепват, почват да правят собствени шоу-програми, някои от тях пък не взимат участие. За тези от вас, които не са се досетили, говорим за E3 или Entertainment Electronic Expo, което ще се проведе след буквално десетина дни по време на нашето събитие в Пловдив. А тук съм с Гатака и Ален Уол, с които ще обсъдим най-интересните неща, които сме чули, видяли, разбрали от света на E3 и ще кажем нашето мнение за нещата, които предстоят да излезнат. Със сигурност няма да обхванем абсолютно всичко, със сигурност ще има и много неща, които няма да ви споменем, така че оставяме топката и във вашите ръце да споделяте било то като коментари в YouTube или като сега коментари в Twitch за интересни неща, които ще бъдат представени на E3, защото има много фирми, много неща. Както казах преди малко, някои от фирмите се отдръпват и правят някакви собствени ивенти, примерно директно ви за почвам с това, което може би някои от вас знаят. Sony няма да бъде част от E3 тази година. Директно го обсъдим това. А? Да, това е важното. Да започнем с това. Това е най-голям, една от най-големите новини е това, реално. Че Sony няма присъствали? Или трябва да, че принос оттеглят фирмите? Чуваш ли прас, ти се кара, не си бутай микрофона. Добре. Значи, факт е, че Sony няма да участват на E3. Казаха го още някъде към края на годината. Защо според тебе Гатачи няма да участват на E3? Моята лична преценка е, че те подготвят PlayStation 6. Пет. Пет. Не сме стигнали до 6. Чакай! Добре, да, много фърча. 2028. Бомба и стреля. Да, добре. PlayStation 5. Но те готвят за края на 2020 година. Така. Така. За 2020 година. Идеята е, че сега те нямат повече големи ексклузиви. Каквото знаем, да добавят с 2. Medieval, още някои заглавия. Ghost of Tsushima. Да. Beyond Good and Evil, това за PlayStation? Не, тя е мултиплатформна игра. Да, тя е идеята им, че няма ексклюзиви, да, индивидуални. Death Stranding, нали? Това са игри, за които вече знаем, има много контент, клипчета, геймплей, да, и много информация. И макар да има нещо, което мога да покажа, то е недостатъчно, малко, нали? Да, точно така. Единственото ново нещо, което ни показаха, беше датата на излизане на Death Stranding с този последния трейлер, от който разбрахме, че на 8 ноември 2019 година, лично аз не очаквах, между другото, очаквах 2020 да излезе тази игра. Също така и графиката, която видях от трейлера, защото има малко геймплей в трейлера, буквално на мен ми изглежда като за PlayStation 5, така че ако ми бяха казали, че това ще е за PlayStation 5, щях да го приема, но факт е, че те обявиха играта, която ще излезне 2019 година, буквално с 5-6 месеца, на 8 ноември, но действително, както каза Гатака, това не е чак толкова много контент, че да правят изцяло отделено шоу на E3. Да? Моята идея е, че по принцип най-големите имена тук са Microsoft и Sony. Те, освен своите заглавия, представят и много други ексклюзиви, не само ексклюзиви, мултиплатформени заглавия, да, на други фирми, които не присъстват и така нататък. Точно. И знаете, че те някак да се конкурират с Microsoft. Microsoft показва много неща, които са за Xbox, показват и много неща, които са за Windows платформата. Да, именно за PC. И обикновено от няколко години насам те стартират много ударно. Почват тяхната пресконференция и показват примерно 40 големи заглавия. Assassin's Creed го показват те обикновено. Tomb Raider миналата година или по-миналата, когато беше втора част, те го показаха, нали. И много други големи заглавия. Идеята е, ако двете компании отново присъстват заедно, Microsoft ще има пресконференция час и половина, ще покаже всичко възможно и ще ни хайпне до максимум. Да. Sony ще покажат 5 неща и ние ще сме разочаровани. А и повечето неща вече ще ги знаем, както ти казваш. Точно, ние ще видим неща, които знаем. Точно. И се чувствам, и това за мен, според мен, тяхното решение е да не присъстват на E3. По-добре е да ни разочароват и да не присъстват, отколкото обратното. И тяхната альтернатива, която направиха, имат 3 стрима в годината, кръстиха ги, ако не се лъжа, State of Play, State може би. Play. Така. Те ще бъдат 3 пъти в годината, 2 вече минаха и остава един по някое време. Да, това е за Sony, защо Sony няма да присъства. Това не е ли като, извинявай, че те прекъсвам, като на Nintendo, техните Nintendo Direct? Да, Nintendo Direct. Да. Същото е, да. Нещо такова. Тук може да споменем, както спомена, че други компании се отдръпват. Electronic Arts също се отдръпва. EA, да. Да, те си правят собствен ивент. Даже, да кажем направо, техния ивент реално ще започне първо. Да. Той започва още в петък, значи не знам дали гледате записи или гледате сега на живо, но реално в петък на какво се пада? Седми. Днеска пети ли е? Пети, днеска е пети. Да. Значи на 7 юни започва на EA стрима,
отделна, в смисъл отделно събитие ще... EA Play се казва. EA Play се казва и те там ще представят новите си неща. А това е тяхно решение. Те просто решиха да написат на основното събитие, да си го правят отделно. А и между те не са първи. Mm-hmm. Първи са, тук някой може би ще бъде изненадан, първи са Google. А, вярно, всъщност, Google се включват, може би не толкова официално, колкото... може би малко неофициално, те си правят собствен стрим, който ще бъде утре вечер. Утре вечер ли се пада? Ами няма да видим дали утре. Значи, аз ще ви кажа за какво ще става. Ще обявят още повече информация за Google Stadia. Ще обявят най-вероятно някакви цени на месечни абонаменти, игри, на годишни абонаменти, игри, които ще се поддържат и така нататък. Действително, това ще започне още утре, т.е. на 6 юни. Да. Имаме ли някакви приблизително българско време, знаем нещо? 7 часа. Всичко съм го обърнал. 7 точно, 0-0. Добре, значи, де-факто, още от утре вечер... Още от утре вечер се хвърлим в луница. Сагата и 3. Ето тук ще допълним, че аз предполагам, че това ще стане тренд Google да се включва. Понеже сега те стартират това огромно нещо. Със сигурност. Да. И все по-силно ще и сигурен съм, че това нещо ще ни до ексклюзивни заглавия, най-вероятно, които са само за тях и така нататък. И ще, чуваме по-често и по-често като интересна истината. И не го казвам слушно. Да, първо, вижте сега, не е никак лесно да стартираш на такъв ивент. Значи ние го казваме, че те си правят отделно или така нататък, но не е никак лесно да стартираш първи. Факт е, че те за първи път стъпват на такъв пазар от толкова заглавия и толкова големи продуценти, така да го кажем, в света на игрите. Така че вярвам, че ще видим много интересни неща от Google, след което виждаме това, което е на EA. Всъщност, или да започнем от Microsoft. Още нещо. Да, ние почваме с Microsoft. Дай да сме на тегата, обаче. Тръгнем в някаква посока. Добре, докато сме на темата, при това дори Microsoft се отдръпнаха леко. Така, те още май от миналата година го направиха. Това ще е трета година, ако сега се случва, защото две години поред го правиха. Тяхния ивент се случва на специално място. Тяхно си, те си имат сграда, наречена Microsoft Theater, ако не се лъжа. И те си правят евента, събират примерно нещо от сорта на 7000 човека там. Направили си го специално за... А, онова, дето да колата, дето показваха Forza, така си играе на различните там лаптопи. Да, това трябва да бъде миналата година, нали? Да, точно така. И дори те се отдръпнаха и си правят нещо тяхно си отделно от E3. И организацията става като тренд. Всяка година някоя компания си прави нещо свое отделно и по същото време. Остава само времето. Аз нещо точно поради тази причина обявих в началото, нали, като започнахме, че... Да. Е3 си е Е3, но виждате как някои компании се дръпват в страни. Много хора казват, че умира фестивала, тъй като интересът като че ли значително по-спадна. Ако преди беше наистина много яко да отидете на място и да проследите всичко там на място, сега вече е значително по-различно, защото, както казахме, някои от компаниите дори не са там, правят стримове по същото време, но физически не са там, правят в други сгради, така. Малко се разми като че ли това, също което е, сме свикнали да виждаме от Е3. Но сега нека да се фокусираме върху Microsoft. Добре, аз предлагам първо да обясним. Значи те са пресконференции, всеки ден някакъв час нещо се случва. Добре. Да обясним на хората, за какво мога да гледат, примерно. Добре. Петте големи компании, които са поред. Първо са, обяснихме, нали, Google, след това EA Play, но самите официални пресконференции почва с Microsoft. Тя на 9-6, което какво се пада? Понеделник ли е това? 7-8... Неделя. Неделя се пада. Неделя в 11 часа наше време. О, много приятно. Да, смисъл, поне това е окей за България. Те са винаги по това време, а Sony, когато са имали пресконференция, винаги без този път. В понеделник, примерно. Да, понеделник 4 сутринта, нали, хората умират. Да. След това следва Bethesda, които са в 3.30 часа на следващия ден в 10. Това е понеделник вече сутрин. Нали? Да. Ubisoft, които са на същия ден 10 понеделник, обаче в 11 часа. Square Enix е следващото, което е на 11 вторник в 4 часа сутринта, нали, ранни зори. И всичко завършва с Nintendo Direct, които са на 11-6 пак вторник в 7 часа. Перфектно. Да. Има три, които са в много приятни часове и две, които не чакат. Аз много искам на Ubisoft да ви и на Microsoft са ми най-важните. Между другото, точно те са и в идеални часове. Да, между в подобни часове са. Вечерта. А преди как чакахме? Леле, миналата година. Sonic в 3.30. Е, аз никога не съм чакал, защото винаги се е падал в някакво работно време, но да. Да. Винаги гледам след момчета, това. Момче Сво започваме, момче и момиче? Ами, според тогава, с Microsoft. Microsoft. Добре. Стартираме с Microsoft. Аз тук фърлям едно око на един сайт, вие ще допълвате разни други неща. Първото нещо, което ни споменават в този сайт е, че е много вероятно да видим разни неща от, може би, информация за нов Xbox. Така че ти можеш да кажеш нещо по това. Абсолютно. Това. Значи, то не са вече слухове. Слухови легенди, нещата преминават малко по-официално.
Следващото поколение на Microsoft ще излезе паралелно с PlayStation 4 2020 година. Нали? Края, може би, октомври. PlayStation 5, искаш да кажеш. PlayStation 5. Така? Добре. Смисъл, аз пак си лети във въздуха. Не знам, аз сега искам 2028 година. Аз живея 2028 година. Добре. Така, какво говорят слуховете? Подготвя се две конзоли директно. Така. Принципа на Microsoft, на Xbox One X и Xbox One S, нали? Двата модела. Те ще почнат този път директно с тях. Няма да минава време да излиза апгрейд на модел и така нататък. И идеята е, че ще ги обявят, няма да показват нищо. Информацията така, че те ще обявят просто. Ще кажат какво замеряват да правят, ще кажат може би някакви характеристики, какво ще бъде бъдещето, какъв диапазон горе-долу ще излязат. И това ще се повтори. Също с Xbox One X. Те направиха също тогава. Примерно Sony си мълчаха до последно, нали? А One X го показаха реално една година по-рано, преди излезе. А пък Sony показаха PlayStation 4 Pro в същата година, когато тя излезе. Нали? Да. Идеята ми, че пак е логично и пак ще спазят тяхната си тенденция, както обичат да правят. Да, и няма да изненада, ако наистина го направят. В смисъл, очаква се. Те си имат кодови имена. Я да видим. Как се казва новия Xbox, знаеш? Да. Аз, докато ти гледаш, аз ще кажа, че най-вероятно ще чуем повече за xCloud, което е новата гейм стриминг платформа на Microsoft. Също така ще получим най-вероятно повече информация за Xbox Game Pass, което е субскрипшена за Xbox. Също така е много вероятно да видим демо на HoloLens 2, които са тези очилата за augmented reality или допълнена реалност. Като тези неща най-вероятно ще бъдат свързани с Halo 5 демо, които ще ползват този augmented reality, което ще бъде много сцепено. Модерно. Също така най-вероятно ще видим Gears 5 footage и най-вероятно нов Forza title, Forza Horizon. Forza Motorsport. Така че какво ще е кодовото име на новия Xbox? Ами начин на обгледване модела на Конда. Anaconda. За съжаление на малкия в момента избягал. Как се казва? Добре, друго, което очаквам аз да покажа, е Project xCloud. Така. Тази година той вече е тестов период, за тези, които може би не знаят какво е. Това е алтернативата на Google Stadia и на PlayStation. Да, гейм стриминга. На гейм стриминга, да. То съществува, имам доста информация за него, ще почне с 3500 заглавия, които включват Xbox One, Xbox 360 и евентуално Xbox Classic игри. Ще може да играем по същия начин на телефони, таблети, месечни такси. Очакваме да чуваме повече за това нещо. Добре. Така да кажем тогава, какви други игри може да очакваме от Microsoft? Аз съм много хайпнат. Знаем, че Джордж Мартин, създателя на Игра на тронове, сериала и книгите, игра Огън и лед, как беше, Бали? Песен за Огън и лед, да. Така. Помага за изграждането на игра с японско студио, което се предполага, че е Form Software. Не е вярно, предполага се... Не, чакай. Да, но издателя е Bandai Namco. Абсолютно, издателя е Bandai Namco. Да. Bandai Namco. Също. Добре. Вързан език от всеки. Не мога говоря. Добре, и какво ще видим там? Това вероятно ще го покажете и ще го чуваме на конференцията на Microsoft. А, да, но. Но за това за момента е само слух. Не, в смисъл, той официално ще работи по нещо. Той го е казал в интервюта и така нататък. Знаеш, той работи. Спекулация, че е с Form Software. Да. И се очаква Microsoft да го покажете. Така. Добре. Другото, което ти спомена, Halo. Halo Infinite, казах, Gears 5. Има още една игра, Gears Tactics, една стратегия, която се дават за компютър, което също евентуално ще го покажат. Аз много се надявам да видим нещо за Age of Empires 4. Което е много логично, те го разработват вече и вече е време да ни го покажат. Да, за това нещо. Както ви казах, нова Forza игра, като казах Forza само имах преди, че може би ще има Forza Motorsport и Forza Horizon 4, плюс някакъв expansion, т.е. да, няколко игри от този свят, след което имаме Bleeding Edge, което е някакво ново продължение на Ninja Theory Sci-Fi, което това е малко спекулация на 2020, така ли? Да, това е спекулация малко. В смисъл, те миналата година направиха на ново студио за игри, за ексклюзивни игри. И купиха 4, които искат да се дадат ексклюзивен контент. Така. И евентуално се очаква, не евентуално, много логично сега да ни покажат нещо тия 5 студия или поне нещо от тях. И едното от тях е Ninja... може би е това. Това същите хора, които са правили Hellblade. Те ги закупиха и това се спекулира, че е първата игра, която ще покажат, след като ги закупиха. Добре. Друго нещо много хайпващо, между другото, да е Fable 4. Fable 4. Аз за друго ще да кажа хайпващо. Добре, ще кажа следващото. Има слухово доста време, че това се организира и сега са вече в тавана. В смисъл... Lionhead Studios. Да, най-яката студия. За съжаление, Lionhead го затвориха. И
Франчайза обаче в ръцете на Microsoft, те го бяха закупили на времето. И се очаква това, което се говори, че Playground, Playground Games, студиото, което седи зад Forza Horizon серията, те го разработват, ще прехвърлят, проектът ще бъде прехвърлен към тях. Те ще разработват и Fable 4. Очаква се Next Gen игра, която да излезе за PlayStation 5, не PlayStation 6, 2021 година. Също очакваме заглавия като Ori and the Will of the Wisps. Ясно, много нямам търпение за него. The Outer Worlds, което е пак... За Ori, между другото, трябва да пуснат дата, като най-вероятно датата ще е до края на годината. Той е жив и здрави до края на 2019-та би трябвало да видим новото Ori. На много да. Така. Cyberpunk 2077, това е нещо, което доста хора, супер много хора очакват и се хайпа постоянно. Ами ми изглежда много приятно, в смисъл изглежда готино. И от геймплей демото, което беше там 40 минути. 40-50 минути. Аз направо ние с Сашо направо много се нацепихме. Аз го наричам не е много мой стил, като да. Жанъра, но е... 50-50, честно казвам. Да, аз играх една игра, която е такова нещо като бюджетна версия. В смисъл наистина много по-обикновено от това, но подобна тематика много казва се Observer. Тя е на едно инди студио. Да, факт е, че не мога да сравниш толкова голям проект с толкова малък, но често казано видях много общи неща с този Cyberpunk, а тази игра, която играх, не ми хареса толкова много. Та затова съм 50-50, но факт е, че това, което видяхме като геймплей демо е много интересно и факт е, че всички искаме да видим още от тази игра, за да може да преценим дали това е, което очакваме, дали ще е още по-сцепено от това, което очакваме, или пък не е чак толкова добро, но факт е, че всички чакаме... Абе, хайпа до покрива. Да. Смисъл, каквото ще да стане, ние трябва да го видим това. Трябва смисъл, да видим какво става въпрос, със сигурно ще ни покажат нещо от Cyberpunk. Тя не е тайна игра, така че няма как да не видим. Може и даже дата има ли на излизане? Мисля, че само година има. Да, най-вероятно до година ще излезе. Може и дата може, да ни кажат. Да, може да ни кажат дата. Напълно е възможно да ни кажат дата. Още контент за CFT също ще видим. Не знам дали си кефите на тази игра. Аз лично минах покрай нея. Така и не ме запали много. Но е факт, че те продължават да си бълват контент за нея. Опитват се да задържат комьюнитито, което така е, иначе са билднали. И да, си е много готин. Да, което е готино. Така трябва да се прави. Има интересни неща в играта. Те от вас, които се кефат, със сигурност с интерес ще проследят още. И имаме ли още от Microsoft? Мидбая изчерпихме. Чакай да видя. Хвърлете на око, колеги, аз тук ще видя на... И да има, вие сте момчета. И момичета. Resident Evil на кой е? Resident Evil на Capcom. Мале, стане някакъв порой май навънка. Resident Evil на Capcom и за нея не мисля, че очакваме. Има слух, че ще излиза Resident Evil 8. Добре, ето. Това би било много сцепено, но аз поне нищо не съм чул още. Дано да се случи. Добре, с коя фирма продължаваме? Ами следваща по... Bethesda. Bethesda ли сте? Само на 10.06 от 3.30 сутринта за българско време. На който му става. Да, добре, значи какво може да очакваме от Bethesda? Така, Elder Scrolls Online. Да, повече контент за нея. Мисля, че DLC-та такива неща. Fallout 7.6 също, по същия начин. Да, нещо много живо. Живеете допълнителни работи. За Doom ще чуваме най-вероятно. Чакам аз с нетърпение за Doom Eternal. Аз съм голям фен. Doom Eternal ви казаха, че ще я... отложат малко, така че аз лично бих очаквал някаква дата вече. Да. Тъй като тя може би трябваше вече да излиза, така че ще е дилейнат. Е, вярвам вече, че може би ще имат някаква дата време, за това какво ще се случва в Doom Eternal. Какво имаме тук? Имаме за мобилни игри, някакво Elder Scrolls Online, Blades. Да. Това беше много тъпо. Което е... Де ти говориш с това? Също има някакво The Elder Scrolls Legends, което е нещо подобно на Hearthstone. А това не ли за телефони също? Да. Да, за телефони, да. Аз казвам всякакви неща, които виждам тук. Добре. Мога да ги обсъдим, ако вие сетите нещо. Има една игра, която... В смисъл, много малко знаем за нея. Допълно аз по това време чета още. Starfield. Те тизват две години поред на... Sci-Fi Project един. Така. Те го тизват две години на E3. Първи път ни показах просто една картинка концепт арт, която беше нарисувана от художник. Така. Втори път ни показах кратко тизърче. И сега надявам се вече време да видим нещо повече за какво и да рече. Нали. Понеже това е голям проект, тизват го вече две години на E3, това ще е третата. Време да разберем. Да. Така, и да. Най-голямото заглавие си е Elder Scrolls 6, което не е потвърдено, няма официална информация. Да, то но се... миналата година, реално единството, което показаха за Elder Scrolls 6, името. Беше 5 секунди, някакъв ландскейп и името. Да. Нали? Тоест, най-вероятно в момента може би ще видим някакъв трейлер. А, може нищо, не, аз даже предполагам, че нищо няма. Истината, че аз предполагам, че нищо няма да видим, защото... куриера, нали? Те обявиха, че това ще се прави за Next Gen. И ще мине доста време, което означава, че може би
как го разбират хората, средата на Next Gen. Това означава, че не на E3 2020, не на 2021, може би на 2022 може би нещо евентуално. Най-вероятно ще ни покажат нещо. Както... Ами дано, да, дано, да, да, но аз съм малко скептичен. Да. Добре. От Bethesda аз помога да кажа, аз очаквам може би още някакво трейлърче или нещо относно новия Wolfenstein, Youngblood, двете дъщери на Blazkowicz. Да. Кооп ще бъде, между другото. Да, ще бъде много интересно. Аз съм се хайпнал, между другото. Аз съм се надъхал. Да, ще бъде супер готино. Защото са редки тези игри, които... Да, но там имаме дата вече, така че там... Нищо скрито няма. Може би геймплей. Да, геймплей, ще... да. Въпреки, че и геймплей сме виждали. Така. Още нещо от Bethesda имаме ли, колеги, нещо, което сме изпуснали? 100% имаме, ама... Да, да, вие ни напишете. Пишете в коментарите какво вие се ще ние знаем. Много интересно. Много възможно да абсолютно е възможно. Към кое се насочваме? Ами следващото Ubisoft поред. Ubisoft. Така. Тя е специална пресконференция. Предполагам, че не знам дали всеки знае, но Ubisoft имат дъщерна фирма в нас, Ubisoft София, и много от игрите, които разработват, ги прати българи. Да. Почти всичко, което излиза в последните години, има наши корени. В смисъл. Много от тях работят. Да, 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 огромни количества от работа вършна. Между другото, от чуждите студия идват тук. Да. Аз имах удоволствието да бъда поканен на едно такова тайно парти на Ubisoft, което бяха организирали след лаунча на Division 2. И имаше хора от българския тим, които са разработили, бяха поканили разни испанци, всичките бяха на партито, можеше да се запознаеш с тях, беше супер готина атмосферата. Да. И беше много готино това, че българските разработчици и тия испанските обикновено си комуникират само по мейли и такива неща. А то път на живо и на място живо, много готино. На място с по едно питие беше на гости при нас. Да, на гости при нас, не обратното. Беше наистина много готино. Да, това е специално, прес-конференцията е специална също, нали? Така че, тук има скрити неща. Тук има скрити неща. По принцип, всяка година горе-долу го правят, стана си тренд, обявяват, когато завършва финансовата им година, какво очаква за следващата. И ние знаем, че те имат три необявени AAA заглави. Така. Така. Едното от тях вече го чухме между, той стече по грешка някой. Някой младеж. Кое? Lost Dogs. Legion. Legion и Legions. Legion само. Lost Dogs Legion. Така. Историята така, че някой просто... е натиснал грешния бутон и пуснал играта за продана в Amazon UK. Толкова easy, нали? Да. И освен, я да го намеря, аз да ви почита тогава. Потърси нещо. Така, и освен, че е сложил информация за, че играта съществува и името, и е сложено и описание. В Amazon UK. Да, в общи линии какво се случва? Играта ще бъде различна, по-голяма. И този път до каквото се подразбира от описанието, че няма да хакваме машини, ще хакваме направо хора. Случи се в бъдещето. Detroit become human. Ами, нещо може би... Случи се в бъдещето, в свят след Брексит. В смисъл, те взимат сегашните детайли на това, което се случва в момента, когато Лондон, когато UK излиза от Европейски съюз, ще се случва в Лондон, нали? След Брексит, света ще е различен, технологиите са други. Да. И се обяснява, че всеки персонаж, който ходи по улицата, той ще бъде генериран компютърно със собствени действия, собствени черти. Той ще бъде озвучен правилно, в смисъл индивидуално. Всичко ще бъде много индивидуално. Това си някой от тия хиляда хора, които обикалят по улицата, и той ще бъде индивидуално за тебе вече генериран от система за геймплей. Така се нарича. И от това нещо се подозира, че ни мога да си хващаме да ги управляваме тия хора. То се казва, също се казва, бъдете който искате. Нали? Да. И се предполага, че точно това ще бъдем който искаме. Нали? И чака нещо много сцепено. А втората игра, нещо, което не е потвърдено. Тук вече така. В ерата на Legion е потвърден. Ubisoft не останаха, нямаха избор вече хората, те го обявиха официално, казаха, че го има на E3, ще го видим. Нали? Така. И следващата игра е Roller Champions. Да. Дерби игричка, мултиплеер кооп на един монитор. Ще има коуч кооп. Идеята е, че това, което е видяно, има готови алфа кадри, които са изтекли. Mm-hmm. Дали наистина са от играта, дали някакъв концепт, който някой си направил, нали, излежат, нали, на игра, която е правил голямо студио. Идеята е, че прилича малко на Rocket League. Нали. Само концепцията... че е с хора. Да, с хора, но... които карат кънки. Добре, да, уточнихме. Но концепцията малко наподобява, начинът на игра, също създанията, които има вътре, нали, как се определят мачовете и така нататък, всичко наподобява малко на Rocket League. Така. Добре. И третата игра остава загадка вече. Ако това броим втората игра, трета остава загадка. Добре, аз да кажа също няколко думи за Ubisoft. Значи, реално от началото на годината към момента видяхме това, което ви споменах вече, The Division 2. Също така видяхме една игричка Trials Rising,
която е много приятна, между другото, но това са игри вече, които са излезнали, нали? Там няма как да видим нови неща от тях. Имаме обаче нещо ново, което може би ще видим, което се казва Skull and Bones, което от една страна се явява, поне лично според мен, някаква конкуренция на Sea of Thieves. Да. И също така иска да продължи, поне според Ubisoft гледна точка, на Assassin's Creed 4, което е Black Flag, където имаше игри с кораби и такива неща. В общи линии там управляват разни кораби, случват се някакви неща в открито море, повече за Skull and Bones може би ще разбереме на E3. И също нещо, което Вали спомена в началото, Beyond Good and Evil 2, може би ще видим също нещо за това, на това E3. Да. Като нещо, би което със сигурност най-вероятно няма да видим, е нов Assassin's Creed, тъй като Ubisoft са казали, че през 2019 година най-вероятно няма да излиза нов Assassin's Creed. Но може да направят тизър за този, за който има слухове, а именно свързания с викинги и Assassin's Creed. Добре. Смисъл, има някаква междинна версия. Нещо малко и... Не. Ами? Смисъл, те просто ще пуснат тизър, нали, както... Че ще за 2020, обаче ще го кажа сега. Примерно. Добре? Да. Просто, не, да, възможно, да. Просто те са казали, да. За момент това, което това е потвърдено, ще скипват Assassin's Creed Release през 2019. Да. Но не пречи да обявят нещо. Нали? Абсолютно. Факт. Добре. Абсолютно. Следващото ни... Square Enix. Square Enix, добре. 11-ти, 6-ти, което се пада вторник, ако не се лъжа, в 4 часа сутринта. Рано сутрин. Така. Аз вече не се интересувам Square Enix, защото Kingdom Hearts излезе, така че... Да, всичко свърши, викаш. Да, всичко свърши за мен. Добре, Marvel's Avengers ще бъде най-вероятно показано там. Чакайте да отворя тук. Има ли тук за Square Enix? Не, не само това е. Добре. Чакайте, аз тогава ще погледна от тук. Значи Marvel's Avengers, най-вероятно ще имаме нова информация за него. Също така за Final Fantasy 7 ремейк ще видим информация. Може би ще очакваме информация и за нещо, което още ще говорим, между другото, за Nintendo частта на E3, но едно вероятно представено от Square Enix да бъде Dragon Quest Builders 2, което ще бъде за Nintendo Switch. И също така, и най-вероятно за други платформи, ще има Dragon Quest 11S, Echoes of an Elusive Age, и може би ще пуснат информация за... може би ще пуснат някакво геймплей демо, тъй като вече са ясни всичките дати на Life is Strange, кога ще излизат, но може би ще пуснат някакъв трейлер за Life is Strange и DLC за Kingdom Hearts 3. Да. И може би ще говорят за Just Cause 4. Това знам за момента. Яко? И това съм прочел от тук. Добре. Така, нещо още, което може да добавим за Square Enix. Ами аз не знам повече. Мисъл, нищо нямаме. Добре. Лара Крофт нещо ще има ли? За съжаление, няма информация, да. Тъй като с Shadow of the Tomb Raider те уж казаха, че ще серия, край. Да. Като нищо аз не съм сигурен дали точно край, да, може би края на тази история. Да. Може ще нещо... Ще някакви години ще направят нова трилогия, най-вероятно, но е рано. Добре, да. И ми стигнахме до финала за Nintendo. За Nintendo Direct ще бъде. Между другото ще споменем и някои други неща. Но да, ще споменем и други. Да, това са най-големите имена. Имена, които очакваме. Вали, ти ли ще ни кажеш за Nintendo? Еми, това, което знам, ще кажа. Слушам те. Значи, за Nintendo Direct ще бъде 40-минутно видео. Почти съм сигурна. Да, както те са ме... почти да. Винаги такива, да. Ще е запис с този шефа на Nintendo. Да. Чакай, нека. Като... Рабия. Да, както си е буквално всеки месец, когато правят Nintendo Direct. Да. Ще обявят, ще има 100% трейлер и дата на излизане на Luigi's Mansion, на Animal Crossing. 3. Да, Luigi's Mansion 3, Animal Crossing. Да, то е било обявено 2018-та. Да. И 2019-та очакваме вече да има дата на излизане. Също така ще има слух за нова Зелда игра, но още това е само слух, нали? Само слух. Да. Само слух. 100% аз лично бих искала да видя за новата Pokemon Sword and Shield, за Pokemon Sleep, за Pokemon Home, за Pokemon Master. Ти между другото, да. И всичко на Pokemon. Ти знаеш ли да. Нещо за Pokemon Sleep? Освен това, което ни казаха, че нали, направиха игра преди време, която ни кара със сигурност да се разхождаме. Сега ни казаха, че са направили игра, която ще, да, докато спиме ще играеме. Значи това, което знам е, че докато спиш, ще се случат някакви неща в геймплея.
Сега какви ще са, ще разберем на E3 най-вероятно. Да. А също така към Pokemon Sleep ще има подобно към Pokemon Go, она гривната, дето така, е да, Pokemon Plus, май се казваше. Не съм сигурен. Тя се казва Pokemon Plus Plus и ще ни следи колко здравословно спим. Което ще се свързва с Pokemon Go и с Pokemon Sleep ще бъде свързано... Аз си представя някаква концепция, не знам ли съм прав. Много интересно, аз лично много... Нямам търпение да разбера. Ще съм най-добрата за тази игра, най-накрая ще имам игра, която съм много добра. Докато се пия. Да. Да. И да, това съм чувала. Също така, тъй като вече имаме дата за Mario Maker 2, все пак обаче може би ще видим още нещо допълнително за тази игричка. Също така е много вероятно да видим повече информация за DLC за Super Smash Bros. Но, нови да, герои! Нови герои 100%. В общи линии май това ще е от света. Знаеш какъв слух има? За Super Smash Bros. Има слух, че Данте от нали, Devil May Cry да. Ще бъде вкаран в играта. Защото по-рано тази година обявиха, че Devil May Cry Collector's там Edition и нещо от сорта, там първите така. Игри ще бъдат пуснати за Nintendo и тогава шефа на Nintendo? На Nintendo и на Devil May Cry, един от двамата, не помня кой, казаха, че при въпрос нали, дали ще видим Данте в Super Smash Bros. Е казал, първо да отидеме на Nintendo платформата, тогава ясно. Нали ще... Намек не отряко. Така че да, добре. Смисъл вече едното го има, очакваме добре. Другото да стане. Сега след игрите остава може би най-важното за мен. Nintendo подготвя два нови Switch модела. Да. Да. Смисъл такива слухове има отдавна, потвърдени от различни... Източници очаква се да направят модел подобен на PlayStation 4 Pro и Xbox One X. Апгрейден модел на Switch, който ще има по-голям перформанс. И втори по-бюджетен модел. Един вид и може би ще заменят сегашния Switch с нещо като Slim версия. По-лека може би с други промени, по-добър дисплей и така нататък. Това се очаква евентуално да го видим. Не 3, поне се очаква до края на годината да излязат и да ги пуснат. Да, евентуално да. За празничните... коледните да, празници, както обикновено става с конзолите. Нали? Но ако не сега, кога да ги покажете? В смисъл няма по-подходящ момент, абсолютно, който е абсолютно, абсолютно, да. Да. Така че ако времето за излизане е вярно, нали, някой оцелил, че е края на годината, сега е най-добрият момент да ги видим. И аз съм много хъп. Съм много да. Интересно да видя един Nintendo Switch Pro. Да, нали, да, смисъл... да, ще е много готино. Да. Не, супер е. Ние с това си говорихме с Гатака между другото, преди да започне сегмента, че всъщност Nintendo е излезнало преди година и половина. Вече да. Има над 30 милиона продадени... 34 над... и 700 хиляди бройки продадени. Конзоли, така че Switch е доста успешна конзола. Даже, да. И един така Real Launch ще бъде много интересно. Да. Да видим на него определено. Аз тази статистика прескача всичко. На PlayStation продажите, на Xbox продажите за този период на година и половина. Даже нямаме година и половина, реално. Да. Това е март, ако не се лъжа, 2017. Смеяте. Година и 3 месеца. Кой за 4 месеца? Смисъл, безумие направо. Какво огромно количество. Добре. Аз може ли да добавя няколко може, заглавия, но които да има шанс да ги покажат на E3? Сега не е сигурно, това е просто предположение или според това какво сме чували като слухове през последните месеци. А именно, едната игра е Court of Owls Game, която става дума, ако сте фенове на Батман. Там така. Има един култ се едно от Богаташи, който се казва The Court of Owls и има шанс, че ще има такава игра много и можем да чуем нещо за нея, така много че дано да стане. Добре. Win. Другото, което аз лично се надявам е Harry Potter RPG-то, за което излезе лик миналата година през ноември-декември и то с почти, даже беше си готов трейлър, така че определено мисля, че E3 е най-подходящото време, в което така. Ще се покаже нещо такова и ще пръсне всичко, особено Harry Potter феновете. World of the Rings Golem. Това е игра, която беше обявена преди 2 месеца някъде. И остава да бъде конфирмната и вече да разберем повече за нея. И последното... А, не, няма, това е. Добре, аз ще включа сега неща, които чакаме да видим. Следващият експанжен на Destiny 2, който се казва Shadowkeep. И много готина история така го намира това нещо. Вчера излиза нов патч и апдейт, който си има име за Destiny 2
и някой някак си е решил да отвори тези файлове, да ги декриптира и да разлеква има вътре в тях. Да. И намира една картинка, направо ковър, на който пише, нали, информация за играта и пише името, което е Destiny 2 Shadowkeep. И каква е идеята? Очаква се утре това да бъде обявено от Bungie и когато остане лайв, часовника като удари, да се играта директно да ни представи тази картинка и да го видим, нали, да изненада за всички. Нали? Обаче някой развали изненадата, да, което е ужасно. Горе-долу нещо с Watch Dogs Legion. Да, нали, същата работа. Добре, още една игра, която се очаква със сигурност, но не знаем каква е. А, да, ще има, може би, евентуално нова игра по пришелеца. Ериан. Един младеж, Крис... Филма да излезе, ще е супер. Ами, то не се знае какво е. Може да е филм, може да е игра. Но какъв е принципа? Има един младеж, не знам ли ще го произнеса правилно. Крис... Летойл. Окей, добре, да кажем, примерно, че така. Летойл, да. Та, младежът е работил до момента по Mass Effect и Dragon Age. Това е човек забърка с гейминга, не с филмите, нали? Да. И той тизва в Twitter една картинка на скриншот от Aliens, третата част на поредицата, и долу пише, очаквайте, скоро ще видите, нали? Нещо от този сорт. И ние чакваме и скоро чакваме да видим, нали? Смисъл. Аз това съм много хайпна. Саша много ще се накефи. Да. А това е човек, който е в гейминга. Той е... Да, да. Добре. Окей. Сега. Нещо друго има ли? Да. Следващото, което има едно студио, Larian Studios. Така. Тези хора са правили Divinity Original Sin. Така, едно и две. И в момента в тяхния уебсайт, точно преди E3, има едно огромно лого, на което пише 3. Така. Тази игра, Divinity до втора част. И сега в тяхния сайт има много голямо 3 и не се чува какво ще бъде. Мисля, не е много трудно се усетим, че ще бъде точно Divinity Original Sin 3. Нали? Да, но, да, пак някой фен, защо и как е решил да отвори този сайт, да му разгледаш всичките детайли Inspect Elements и да види всеки файл как се казва. И има една иконка, която се казва, забележете, Baldur's Gate 3. Нали? В смисъл, да, около това лого има иконка, която се казва Baldur's Gate 3, лого, retouched, .png. Нали? Те ще покажат нещо 100%. Те го правят точно при E3 и сега варианта кое е от тези две. Да, да. А пък това е огромен хайп. В смисъл, разглеждайки форумите, феновете на тази игра, които са между другото... Играта от втората част от 2000-та година. В смисъл, това са само old school геймъри, нали? И хайпа е огромен. В смисъл, 19 хората... години чакат нещо. Да, 19 години чакат смисъл... хората положение, нали? Яко това е... Това е... Да, шалумица, ако наистина е... Да, се случи. Също така, в цялата програма има и за пета поредна година така нареченото PC Gaming Show. А, да, не го забравихме, да. В което все още няма абсолютно никаква обявена информация, какво ще има. Освен, че пак ще е някакво извращение от техните работи. Може би ще има някакви инди игри, може би ще има някакви други неща, не е ясно все още какво ще има, но факт е, че това нещо ще се случи. Така че очаквани E3 ще бъде много интересно, ще има супер много информация, ще бъде много, много яко. А пък, както си говорихме с Гатачето, това, че няма да има PlayStation, според мен е така едно спокойствие преди бурята, тъй като 2020 да, година за мен ще бъде годината на PlayStation, било то от към нови заглавия, било то от към нова конзола. Или трете. Мисля също, да. Абсолютно също мисля, да. В общи линии това е нашето представене на какво очакваме ние от E3. Със сигурност сме пропуснали много неща, така че вие напишете в коментарите какво вие очаквате от нещата, които сме пропуснали, какво ви надъхва вас и какво, коя от всичките конференции най-вече ще гледате. Сети ли се нещо? Ами за EA можеш да кажем някои работи. Кажи. EA не е в този списък, но те ще имат реално най-раната прес-конференция. Да, ще Google, нали. Няма, те ще ни знават с нещо 100%. В смисъл няма как най-големият евент за годината и да ни знаят с нещо. Sims 4! Те ще кажат нова FIFA. Да, NHL, хокей, баскетбол. Също така, най-вероятно ще представят нови неща за Apex Legends. Много хора чакат да евентуално пуснат соло мод или някакви такива работи. Какво ще видим, обаче не е ясно. Да. Добре, Вали има да каже нещо, какво друго ще представят, Вали? Sims 4 Expansion, 1000% съм сигурна, очаквам с нетърпение. Добре, те си имат програма, написана по часове. Значи те започват на 8-6, дамек... Петък, точно така. В 8.15 часа наше време. Стартира Cutdown, нали? И самия евент, вече първият трейлер ще бъде в 8.30 на Star Wars Jedi Fallen Order, което феновете на поредица чакат с огромно нетърпение. Консилно се чакат. Да, да. Apex Legends ще бъде в 9 часа. Това е наше време, нали? Да. Обърнат наше време. В 9.30 ще бъде Battlefield 5. Ще има нещо за него. Да, вероятно. След това почва FIFA 20. В 10 часа, 10.30.
Madden NFL 20. Ясно е, нали? И в 22 часа какво ще бъде, Вали? Sims 4! Така. И съответно има нещо, което принципно няма информация. Няма нещо, което е далитнало, но феновете предполагат. DICE и Ghost Games са една година са в някаква почивка. Battlefield 5 вече излезе, нищо ново не са обявявали, нали, DICE. Ghost Games също нищо ново не се спекулирало и се очакват те да покажат нещо по какво работят. Най-малкото да ни тизнат или да ни покажат нещо, което е логично, нали? Смисъл, тия хора не почиват. Да. Няма как DICE да почиват нищо да не правят до този момент. И BioWare, те трябва да са на тяхния ивент, нали така? Така. На тяхният стрим. Ще ни покажат, може би, Dragon Age 4. Да! Нещо, за което се спекулира, има слухови легенди от месеци насам, вече се знае, че то се случва. Може и Mass Effect също даже... да покажат. Ами дано? Да, има слухове за нов Mass Effect, между другото. Да, добавяме и това. А за Dragon Age 4, след толкова много слухове, те ни тизнаха с едно тизърче. Вече се знае, че това се случва. Дали ще има информация, само спекулираме. Аз се надявам да видя. Добре, много интересни неща предстоят. Да. Надявам се да ви е било интересна нашата дискусия относно E3. Пак ви казвам, пишете отдолу в коментарите допълнителни неща, които са интересни, ние сме ги изпуснали. И ви очакваме другата седмица, буквално не остана време на събитието в Пловдив. Ще се пръснем. Сега обаче не отидете никъде, защото Gplay TV продължава. След една кратка пауза с Zynga се запукваме тежко на Fortnite. Ще бъде много интересно. Gplay TV продължава. Това е от нас. Чао, чао. Скоро.